zombie, dosta човек. Аз съм зомби, търся човек. Видях зомби, сега ще го застреля. Видях зомби. Сега ще го застреля. Буди сърцето. Лето, чакай. Ало, бе, сега да Пиу, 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 пиу. Добре. Добре, ей сега идвам. Ало, бе, сега да я прибереш. Добре. Къде да я сложа? Някъде. Добре. Зомби. 1, 2, 3, старт. Ей, сега ще оправя. Няма я. Чакай да се обадя. Ало? Ловец? Тук зомбите го няма. Добре, ей сега ще се обадя. Ей сега, аре. Къде е зомбито? Добре. Ей сега ще прави. Едно, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Ало? Намерих някъде. Ще идваш? Ай, добре. Къде е тя? Добре. Обадих се, защото вижте. Тя беше тук, да изпи. Сега вижте, пиша, зомбито апокалипсис, къде е тя? 1, 5, 6, 3, 4, 8, надолу георгия, хайде. Виж къде излиза, тук, кости. Зомби апокалипсис стои на зелената люка, където я гръмна с пушка. Там зелена. Ей, там ще отиваме, точно на юг, тук е изпущата и тук сме ви. Ей, тук е тя, ние тук. Ето я, шефа, ето я. Ана, ето я. Сега ще се приберем. Чакай. Не мръдвай. Хало. Кой от нас? Абонирайте се на канала. Как? Към банката. Как да се абонират? Чакай. Банката